Моята история започва на този самотен остров. Харесвах живота си, но ставаше малко монотонен. Не! Но един ден... Не, не, не искам да се удавя! Хей, Рижло! Какво? Ела насам! Аз съм Морис. Мишка съм. И ти спасих живота, ясно? Не ме яш! Котките ядат мишки ли? А? Как ти хрумна? Мишките ли ядат котки? Но само при самозащита. Я! Ние сме в Ермитажа. Аз съм потомствен изкуствовед. Няма нищо по-вкусно на света от истинска картина. Света, Мишко! Мишка! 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 Ти защо не гониш мишката? Не мога, защото вече я изядох. Ние охраняваме Ермитажа. Не траскаме картините. Пазим изкуството. Най-известната картина ще пристигне утре. Ще опитам Мона Лиза. Ще вляза в историята. Една дръскотина на платното. Едно малко петънце. И всички котки тук остават без работа. Какво става? Има призрак в музея. Призрак? Това е призракът от легендата! Махни си израстъците от моето момиче! Ще се отървем от мишката за винаги! Какво точно правиш? Ако изядеш картината, ще загубя дома си. Винсент, трябва да ни пазиш гърба! Котки в музея. Мамо, мамо, виж! Летяща котка! Не ставай глупав, миличък, няма! Скоро в кината разпространява BTV Studios.